Как се отрази паузата на нас? На никой не се отрази добре, значи просто всичките отбори не знаят сега в момента в какво са състояние. Днеска изиграхме първа контрола, доволен съм от първото полувреме, направихме си евентуално 2-3 грешки такова, които трябва да изчистиме до начало на първенство. От другата страна, нали, малко фаза на атака ни липсваше така малко по-агресивно и даже направихме си някакви положения. Мислим, първо полувреме беше така равностойно, вече второто полувреме не ми харесваше, очевидно се видя и умората при футболистите, така да продължаваме, верваме си и се надяваме, ще се получават нещата. Господин Загорчич, повечето отбори тренираха дворазово последните няколко дни. На какъв етап от подготовката сте вие? Никой не знае какво да го направи в този етап. Ние се опитвахме, нали, да дворазово, да в момента ли е да го направиш, не ли е момента. Просто ще видим кога започне първенство. На мене ми е най-важно здравето на футболисти сега в момента, да си запазим и тяхното здраве, да е по-малко, да е с по-малко контузии и това, което съм казвал, нали, надявам се на хубави резултати, вече да сме готови за началото на първенство. За това, че ще бъде толкова сгъстен график на срещите. Еми няма, на всички ще ни е тежко, просто трябва да го направим, да се предпазиме, нали, колкото възможно с повече смени и ротации през мачовете. И това е начинът да запазим футболистите.